Добър вечер! Вие сте с централната информационна емисия новини на телевизия Черноморе. Аз съм Александър Йорданов. Безвъзмездно право на строеж върху имот, част от морското дъно, е учредило правителството в полза на община Варна. Това ще позволи на общината да реализира проект за модернизация на рибарското пристанище Карантината в квартала Спарухово. Правителството учреди в полза на община Варна безвъзмездно право на строеж върху имот, част от морското дъно в границите на вътрешните морски води на България в Черно море, съобщиха от правителствената информационна служба. Това ще позволи на община Варна да реализира проект за модернизация на рибарското пристанище Карантината по програмата за морско дело и рибарство 2014-2020 година. Проектът включва пристрояване и надстрояване на съществуващото хидротехническо съоръжение и изграждане на нови пристанищни съоръжения за защита на пристанищната акватория от ветрово и вълново въздействие, за приставане и обслужване на риболовните кораби и за разтоварване и първа продажба на уловите от прясна риба. Министерският съвет даде съгласие във Варна и в Бургас да бъдат открити почетни консулства на Република Корея, които ще обхващат териториите на двете области. За почетен консул във Варна е предложен Иво Михайлов, а в Бургас и Йосиф Спиридонов. Двамата са представители на бизнеса и поддържат и развиват дългогодишни контакти с партньори в азиатската държава. Откриването на почетните консулства ще предостави нови възможности за развитие на отношенията между двете държави в търговско-икономическата сфера, младеща и спорта, културния, научен и образователен обмен. А официално лятната ваканция на учениците няма да бъде намалявана. Ваканциите ще са 4 – есенна, коледна, междусрочна и пролетна. Това обявиха от Министерството на образованието и науката. Окончателно, лятната ваканция за учениците няма да бъде намалявана. Това става ясно от разпространение от Министерството на образованието, график за ваканциите и датите на държавните зрелостни изпити и външни оценявания за предстоящата учебна година. Ваканциите ще са 4 – есенна, коледна, междусрочна и пролетна. Есенната ще е от 1 ноември до 5 ноември включително. Коледната ще започва от 23 декември. Междусрочната ще е през февруари, а пролетната ваканция през април. Държавният зрелостен изпит и националното външно оценяване по български език и литература ще са на 21 май. Втората задължителна матура по предмет по избор, както и външното оценяване по математика на 23 май. Външните оценявания след четвърти клас започват от 10 май с изпит по български език и литература. Дарена Славова от математическата гимназия във Варна получи национална диплома на Министерството на образованието и науката за отличен успех. Връчи я областният управител Стоян Пасев. Отлични оценки по всички предмети във всички класове на гимназиалния курс, както и на трите задължителни матури след 12-ти клас. Това са условията за получаване на престижната национална диплома на Министерството на науката и образованието. С нея за постигнати отлични резултати в образователната дейност беше наградена Дарена Славова от Варненската математическа гимназия доктор Петър Берон. Отличието и връчи областният управител Стоян Пасев. Дарена има и лауреатско звание по литература от Националната олимпиада. Не съм гледала, нали, винаги заради оценките, но след като съм виждала, че може да бъде изкарана отличната оценка, не съм виждала пък основание да ни я изкарам, така че то беше като бонус към усилията ми през годините. Постигнатите резултати дават възможност на Дарена да кандидатства във всички университети, тъй като покрива основните им изисквания. Приета е в университет в Англия, където ще учи физика и философия. Защото ми е интересно, и двете науки са ми интересни, връзката между тях, колко комплексно покриват познанието човешкото. След това ще се върнеш ли? Все още не съм решила. Чакам сега да завърша, да видим как ще бъде, каква диплома ще получа от там, за да видим какви перспективи ще имам нататък. Дарена си пожелава, след като завърши висшето си образование, да има работа, която да й носи удовлетворение. Експерти от няколко министерства предлагат тотална забрана за пушене на наргилета сред непълнолетни. До месец ще станат ясни промените в три различни закона – за акцизите, за тютюна и за здравето. Ще започнат и беседи в училищата с цел децата да се информират за вредите от това средство за пушене. Наш екип провери каква е популярността на наргилето във Варна.
Все по-популярни стават наргилетата у нас, особено на шумели са сред заведенията край морето. Въпреки това експертите са категорични, че трябва да се забранят със закон, тъй като в много отношения наргилето е по-вредно и от цигари. Стоян, който се занимава с правенето на наргилета от известно време, наблюдава популяризирането им в града. Принципно във Варна станаха от тази година така са по-популярни наргилетата. Иначе преобладаваха на Златни пясъци повече наргилетата от миналата година, но в момента станаха хит. Причина за предизвиканите промени в закона за тютюна стана убийството на 11-годишната Никол, което беше извършено заради спор къде да се пуши наргиле. По принцип при нас е забранен да предлагаме наргилета на непълнолетни младежи. Стоян посъветва непълнолетните младежи, които се захласват по наргилетата, ако не са пробвали въобще да не го правят. Няма да има шоково поскъпване на газа. Това коментира днес министърът на енергетиката Теменужка Петкова. Тя отрече спекулациите от последните дни, че газа може да поскъпне с до 60%. Увеличението в крайната цена ще е под 2%. През есента природният газ ще поскъпне с до 2%, но това не трябва да притеснява големите производители. Това коментира енергийният министър Теменужка Петкова. Причината е в повишаване на такса пренос заради европейски регламент, който страната е задължена да изпълни. Цената за пренос и достъп, по която Булгартрансгаз работи, е от 2005 година, посочи Петкова. По думите от тогава, дори само с процента на инфлация да бъде актуализирана, цената трябва да бъде съвсем различна. Министърът коментира още, че увеличението в крайната цена ще бъде съвсем минимално, може би под 2%. Тя допълни, че не трябва да се правят спекулации за драстично поскъпване на газа. Ако не спазим регламента, рискуваме да стартира наказателна процедура срещу България, казва още Петкова. У нас има над 10 000 фирми, които имат в касата си над 6 цифрени суми. Националната агенция за приходите започва да проверява всички фирми с декларирани в счетоводните си ведомства приходи над 1 милион лева. Националната агенция по приходите проверява фирми с над 1 милион лева в брой. До този момент в агенцията около 1200 фирми са декларирали в счетоводните си ведомости за такава наличност в касите си. Агенцията се усъмни, че се осъществяват нередни дейности. Още в първите няколко стотин проверки се потвърди, че фирмените каси много често се използват като лични портфейли от собственици и управители за разходи, които нямат нищо общо с дейността на фирмата. Това каза пред България ОНР директорът връзки с обществеността и говорител на агенцията Росен Бачваров. Той съобщи, че има още над 10 000 фирми, които съдържат в касите си над 6 цифрени суми. Това, което най-често се случва по думите му, е, че управителят на фирмата отива при касиера и му казва, че иска 2000 лева, с които обичайно не се пише фактура или друг документ, който да оправдае сумата, тъй като това са лични разходи. След 4-5 години на касата са и останали стотици хиляди или милиони левове, а тези пари всъщност отдавна са похарчени, но не са отчетоводени, отбелязва Бачваров. Той подчерта още, че фирмите имат възможност до края на септември да платят данъка върху своите дивиденти чрез декларации, за което няма да очакват особено сериозни последици. Над 1000 безработни ще бъдат наети по новата национална програма Работа. Общата стойност е 2 милиона лева, които са осигурени чрез оптимизация на бюджета на Министерството на труда и социалната политика. Подробностите. Общо 1066 безработни ще започнат работа по новата национална програма на Министерството на труда и социалната политика за повишаване на заетостта в общините с висока безработица. Броят им е с над 200 повече от предварително планирания, съобщиха от ведомството. За участие в програмата кандидатстваха 81 работодатели от частния сектор, които заявиха общо 141 места на пълен работен ден. Всички техни заявки са одобрени. В публичния сектор са одобрени 925 работни места, от тях над 320 са за пълен работен ден. Близо половината от заявките от публичния сектор са за 6-часов работен ден, а 172 за 4-часов. Приоритетно ще се осигурява заетост на продължително безработни, безработни младежи, както и безработни, които получават социални помощи или с основно и по-ниско образование и без професионална квалификация. Одобрените от работодателите ще бъдат назначени от 1 септември след проведено от специалистите бюрата по труда мотивиране за активно включване в трудова заетост. Финансирането на пилотния етап на програма Работа е 2 милиона лева, които бяха осигурени чрез оптимизация на бюджета на Министерството на труда и социалната политика.
Към новините от света, повече от 1000 жалби за държавна измяна са подадени срещу германския канцлер Ангела Меркел след бежанската криза през 2015 година. Повечето от оплакванията идват от поддръжници на дясната популистка партия Алтернатива за Германия, която е на път да влезе в Бундестага на предстоящите парламентарни избори през септември. Решението на Меркел да приеме в Германия повече от 1 милион търсещи убежище през 2015 и 2016 година разклати доверието в нея, но подкрепата се завръща в убедителен процент в навечерието на вота през есента. Още от света, вижте в следващата хроника. Лидерът на Северна Корея Ким Чен Ун обеща още ракети над Япония, въпреки осъждането на ООН и американските предупреждения за тежки последствия. След последното изстрелване, Тръмп заяви, че всички опции са на масата, което съживи предполагаемата възможност от превантивна американска военна операция, само дни след като счете, че Ким изглежда започва да ни уважава. Съветът за сигурност на ООН, който вече е наложил 7 наказателни санкции на Пхенян, заяви в единодушно изявление, че действията на Северна Корея не са само за плаха за региона, а всички държави членки на ООН. Комендантски час е наложен в Хюстън. Това е решение на кмета на града Силвестър Търнър. С комендантския час Търнър се надява да гарантира сигурността на жителите на града и да се справи с последиците от природното бедствие. Първоначално рестриктивната мярка беше въведена от 22 часа вечерта до 5 сутринта. Но час след като издаде заповедта, кметът внесе промени в нея и комендантският час ще започва в полунощ вместо в 22 часа. Властите се надяват да овладеят случаите на мародерство в града. Над 2 милиона ще участват в поклонението Хадж в Мека. Заради най-голямото годишно поклонение в света, за сигурността на поклонниците ще се грижат над 100 000 членове на саудитските сили за сигурност. Те ще помагат в защитата на 2 милиона души. Мерките за сигурност са взети на входовете на Мека, Медина и на другите свети места в страната. Сигурността е засилена и на летищата, и на пристанищата. Отново у нас резултатите от конкурса на Община Варна за съвременна пластика в градска среда са готови. За първи път конкурсът се провежда по закона за обществените поръчки. Журито оцени проектите по критериите оригиналност на идеята, вписване в прилежащата градска среда и постигане на въздействащо обемно пространствено решение. Пластики са предвидени и за 5-те варненски района. Авторите, класирани на първо място на всяка от 5-те локации, ще бъдат наградени с парична награда от 1000 лева. След приключване на конкурса, идейните проекти, излъчени за победители, ще бъдат възложени и реализирани в публичните градски пространства, съобщиха от дирекция Култура и духовно развитие. За 19-ти път Варна беше спирка за легендарния влак Ориент Експрес. Във VIP композицията пътуват 99 туристи от различни държави. Цената на билета достига до 10 000 евро. Легендарният влак Ориент Експрес, който пътува от Париж до Истанбул, мина и през Варна. Композицията за VIP пътници пристигна на ЖП гарата с 30-минутно закъснение. В Ориент Експрес, който се състои от 15 вагона с общо тегло 833 тона, пътуват 99 туристи от различни държави. Повечето от тях са от Съединените американски щати – 48 души. Англичаните са 13, австралийците 11. 7 от пасажирите са от Канада, 2 са от Аржентина. Има също от Япония, Франция, Германия, Полша, Швеция. Един от основните фактори за успеха на композицията е високото качество на обслужването, което предлага. За удобството на пътниците се грижи персонал от 44 души – италианци и французи. Влакът пристига във Варна за 19-ти път. С едни от първите композиции на влака Ориент Експрес през края на 19-ти век са пренесени и част от фронтона, който се намира в Евсиноград, двореца Евсиноград, които са били от двореца Сен-Клу, където са се венчали родителите на цар Фердинанд. И това е един жест от френската държава към Фердинанд в края на 19-ти век. Билетът за Ориент Експрес достига до 10 000 евро. Екипът на телевизия Черно море очаква вашите сигнали на редакционните ни телефони 052 303 306 с вътрешни 121 и 117, както и на имейл адреса ни news@черно-море.tv. Така се разделяме. Останете с програмата на телевизия Черно море. В 20 часа започват спортните новини с водещ Красимир Николов. Хубава вечер от мен и честито на имениците!